направите взаимно снимане, а? Гледай са, ти снимаш и той да снима. Добре. Някой се обади да стреля по-странно. Големи овчици, казах, идете. Най-големия хубав. Някой потърси среден пръст тук. Тебе ти е голем носе, брат. Не колкото ягата, но все пак ти е голем носе. Това е дебел. Аз му казах днеска да го сложи на... Да ти даме, имам още резервен. Ама викаш за него трябва два. Ага, здравей, как си? Страхотно добре, благодаря ти, страхотен професионалист си, оператор си. Чакай да загрузяваш тук. Аз загрузявам. Загрузяваш тук снимката нещо. О! Плач, ще го вземеш ти. Че те вземат първо районно. Оба! Страхотни сте! Сега се обърни на обратно! Ама, трябва малко да се... Че строщи другия крак. Че строщи другия крак. Ще ви бия. Туто! Аз съм най-наебан. Не преебан. Баци, ти си последното звено в веригата. Аз съм първото. Той е първото, от него почва! Викаш, що бе, по-малко? Що бе, по-малко?